Здравейте, това е мой млади падаван, аз съм Доги и това оцелее Доги оцелее епизод, не помня кой. 60 и някой. Така, това, което аз трябва да направя сега е да си направя един хляб. Бум. Йей, нали? Така. Че ви е какво става на горният етаж? Всъщност горният етаж се развива много добре. Така. Правиме отгоре обаче. Това е въпроса. Добре, това ще го мисля по-късно. Сега да си допълна разни инструменти, които нямам. И това са... малко... лопати и други неща. Значи ще направя една брадва. Ще направя 3 лопати. Така, и 2 кирки. И... има ли въглища? Въглища. Да. Ще направи малко допълнителни факли. Добре. Много добре. Да, ще преспя и ще отидем долу в мината. Да намеря редстоун и да си ходя в моята къща. И да направя, пардон, да направя път от тази къща към онази къща. И така, да се знае тази къща къде е, не за друго. Така. Са. Тук има бая айрон. Това ще насим 20 лева. Не, 19. Броните ми са на максимум. Добре, значи изпека златото. Тук има много, много стрингове, бахти работата. Така. Стрингове и разни дори простоти. Мани. Чакай се, това е тук. Добре. Да, сега ще си направя... мисля, че ми трябваше да си направя малко стълби, доколкото си спомням. Но да и да се бъркам, аз все пак ще си направя стълби, за да имам. Така че... сега ще видим какво става. Аха, да. Трябва ми явно. What the fuck? Защо не се лепва? Ай, го бе, трябва да го лепнеш по-напред. Добре. Добре. Значи... ой, тук надолу има път. Добре. О! Трафи ми за това, не мога да повярвам. Тук ли трябва да го штракна? Да, по-надолу. Но шантаво стана сега, като добавиха... като промениха тия стълби и трябва да... едва ли не вече да знаеш къде да цъкнеш другото купче, за да му сложиш стълба. Което е... неприятно. Добре. Не сложи на факъл тук. Белким да не се... да не се спалня просто някой неприятник. Така, сега ще разкопая тук малко. Ще взема това желязо. Защото винаги е хубаво да имате много желязо. Казвам много желязо, имам предвид много желязо. Ужасно много желязо. Така, тук надолу какво имаше? О, има злато. Доста злато има. Добре. Надявам се злато да даде повече експириенс, като го изпичаш. Нали, би трябвало да го прави по пътя на логиката. Добре, сега насам какво става? Мога да направя мост насам. Който мост ще води от другата страна, очевидно. Но искам да води до
пролетата, защото има и въглища и други разни глупости тук, които няма да е зле да ги взема. Иначе нямам, но все пак. И така имам повече гледка към цялостната равина. И знам какво става около мене. И това е много важно. Защото не искам да умра. И да загубя целия този левел, който съм, нали, насъбрал. Така че мисля да направя нещо с тълбище, ама тук няма да... Също видя, ще отида още едно напред и ще видя как се да тогава нещата. Тук е доста шантова работа правя. Така. Примерно ще почне така от тука. Ще идва насам. И насам. И още надолу. Мамай няма да успея да стигне до... Ще сложим една това, кое е тук. Не, всъщност ще стане. Те само ще сложа тия. What the fuck? Bullshit. Добре. Направихме го това. Надявам се гадове да не се качват по тия стълби, като ме преследват, макар че очевидно, разбира се, ще се качват според новия им pathfinding, който имат. Добре. А от тук ще направя нещо по-така малко. Не мога да се слиза тук надолу пък. И тук ще сложа една факличка, е така. Да има. Лава. Там виждам крипър в далечината. И мене па ме видя скелет. Къде си? Да, и крипър ме видя. По дяволите! Какво правиме са? Ела да те убия. Добре. Сега отивам да разцепа скелета. Мри! Йес! Много добре. Така ще ще осветля равината. Защото не искам... Когато си правя разходки да ми идват разни неприятници. А, добре, тази вода тук е ужасна. Ужасно дразнещо. Трябва да се кача нагоре тук. Да запуша тая вода. После да отида до трите да ги запуша. Знаете ли какво ще направя? Първо ще сложа на това, което тук да има. И пса ще запуша водата. Ох, добре. Сега тук понамалявам малко водата. Малко. Сега една вода. Е, тук за запушване. Добре, така е малко по-добре. Сега мога да дойда е тук без проблеми. И това е края на... Добре, това е края на равината. Значи, тим нагоре. О, тегаво е! Добре, спряхме изцяло тая гадна вода. Това е много, много голямо постижение. Ще взема тия въглища. Няма да е зле.
Тъй като не лъм тия за експириенс, няма да ги взема с желязна кирка. И без това се качва много бързо експириенс вече, така че... Това не ми е проблем. Добре... Тъй. Добре, не скелет горе ми е проблем. И двата... Аз също не ме виждат, май. Добре. Значи ще ги оставя на мира, защото не ме виждат. Така. Сега тая лава какво обаче да я правя? И тя е сравнително дразнеща. Така че смятам да се кача... Ето така тук. И да мръдна лекичко насам. И да го запуша. И сега по пътя на логиката би трябвало лавата да си спадне. И да ми се махне от главата. Нали, по пътя на майнкрафтската логика. Надявам се. Така. Ой, тук има вода. О, божке. Има вода, па там пак има лава, ОМГ и ОМГ. И просто ОМГ. Добре, добре. Това беше прибързано. Това беше доста прибързано решение. Очевидно тази вода, а тази лава тук е много дразнаща. Нали? Ще мога ли да закарам водата при нея? Опа, какво направи бе? Пак става на стоун, не мога да го повярвам. Ми трябва да стане на кобълстоун. Добре, anyway. Аз ще запуша тая вода, защото е много дразнаща. Тук е... за факла. И тук какво има? Пещера ли има? Омо широ. Така... Ох. Има злато. Не знам, злато. Добре, са... Тук ще се сложат две факли. Ооо, зомби, зомби! Майка ти стара. Добре. Също една табела. Хаос. Къщата е натам. Лошото обаче, че хляба ми свърши. И аз ще взема само това златце и ще си бягам. Щото... Не е на добре да нямаш храна в Майнкрафт. Особено когато ти под земята. Насам какво има, яравим. Интерестинг. Сигурно има... Лава, гледам, че свети. Да. Има някаква лава. Къща ми е натам. Хм. Интересно. Много брутални пещери. Добре, обаче аз ще се връщам, защото... Наистина нямам храна. И това наистина не е хубаво. Така че ще продължим за следващия епизод, май мои падони. Не спирайте да ми гледате клиповете. И да, ще се чуем в следващият ми епизод.